Интересно, когато така, да не видя не са. Да, ето, заповядайте. Ще ги запречка ли много? Добър час, колеги. Живи здрави. Ох, значи така. Дора. Александра. Добър час, Александра. Айде. И я да се може. Къде да си? И аз слизам в стълбите. Колко е пред мен? Тук ли си моето момиче? Заради това нещо. Приятели, искам да ви кажа, че днес е тъжен ден. Ден на раздяла. Тъжен ден, защото много ви се радвах. Създавахте ми радости. Нещо повече, което е слабост за един човек, който трябва да бъде лидер, там, майната му някакъв си. Даже всеки да ви заобичам. Нещо по-интимно. Вие бяхте най-добрата ми терапия, по-добра от химиотерапията и от лъчевата терапия. Говоря ви, просто се чувствах много добре. И зато и е тъжен ден.